Ахелой наделя с класическото 3-0 срещу Месамбрия Несебър в матч на високи обороти и качествена продукция между потенциалните шампиони на А и Б регионалните групи. Головете за победителите вкараха Георги Харизанов, Милен Георгиев и Георги Чиликов. За Месамбрия неофициален дебют направиха още две от новите попълнения – Станислав Вътев и Атанас Божилов. Още един път бе отложен стартът на пролетния полусезон в В група. Във връзка с лошите метеорологични условия и заснежените терени бе решено полусезона да стартира на 4 март с срещите от 20-я кръг в групата. Така първата пролетна среща за Мастер е свързана с визита на Хеброс Харманли. В поредната си зимна контрола бургазлии се наложиха с 2-0 над юношите на кулите до 19 години с голове на Дамян Лиев и Маринов. Менеджерът на Ахелой Недялко Москов вкара гол и се отчети с асистенция за Оризаре в матч срещу юношите младша възраст на Несебър, в който той по собствено желание влезе и игра близо 60 минути. Оризарци загубиха с 2-4. Гол вкара и Милан Кузов. Във втората си предсезонна проверка оризарци отстъпиха с 4-6 на Черно море от Мина Черно море. Хетрик отбеляза Филип Филипов, а един път се разписа Диан Янев. Ястреб Кошарица започна с победа зимните си контроли. С 5-3 тимът на Димитър Трифонов се наложи срещу Слънчев бряг. 3 гола вкара Георги Делчев, по един добавиха Иван Марков и Мартин Яромов. За ястребите игра и първото ново попълнение за тази година – вратарят Божидар Христов, който идва от Месамбрия Несебър. Просеник и Балкан Горица завършиха 3-3 в организирана от Бургас футбол контрола. За символичните домакини 2 гола вкара Севим Илияс, а един път се разписа Ферат Адем. Головете за Балкан Горица бяха дело на Христо Апостолов, който вкара едно попадение, а 2 пъти се разписа Атанас Райчев. Това бе първи спаринг за Просеник, докато Балкан в първия си зимен матч направи хикс 3-3 с Слънчев бряг. Каблешково стартира зимните си проверки с убедителен успех. 5-2 над Равда в контрола на отвратителен терен и с бледо темпо. Класата на Каблешково все пак пролича и момчетата на Христо Парашкелов поведоха с 5-0 в резултата с 2 гола на Станислав Троев и по един на Стоян Стоянов, Атанас Кимов и Димитър Михайлов. Миньор 1934 Рудник загуби с 1-4 от Свети Влас в първата си предсезонна проверка. Кристиян Трифонов отбеляза почетното попадение за третия в есенното класиране на А регионална група. Неофициален дебют за участника в АОФГ направиха Петю Чапкънов от Слънчев бряг, Цветан Шорелов от Олимпик Бургас и Юсеин Ахмед, който за последно играл в трета испанска дивизия. Последните две попълнения идват в отбора с посредничеството на Бургас футбол. Аз ти казах преди мача, ще не вярваш. Президентът на Барселона Просеник Георги Кръстев вкара 2 гола при загубата с 2-7 от Свети Влас 0-8 в първа предсезонна проверка. Попаденията бяха тип близнаци и в двата случая голаджията оставаше сам срещу противниковия вратар и го прехвърляше технично. Момчетата от Просеник можеха да вкарат и още някой друг гол, но се проваляха в заветния миг.